Сега вече започвате мисли, до момента край. Повече няма мислене. Айде, че пада батерията. Бели ветри на дървета разцъфтели и понели бял прашет. Не са бели ветри вели, най-са гумове побели, млада булка може да снимате от всяка една страна, откъдето решите. И отзаде. Скъпи млади хора, сърдечно ви приветствам с добре дошли в обредната зала на община Копривщица. От тук вие ще излезете осъществили своите грандови мечти, своите мисли и чувства. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, днешният ден е особен празник за всички нас, за всички, които сме тук, в тази обредна зала, а именно защото младата двойка, Нено и Соня, са избрали за ден на своята венчавка. Документите им са прегледани и уточнени. Пречки за сключване на гражданския брак не съществуват. Той може да бъде оформен съгласно законите на Република България и Семейния кодекс. Кажи, Бойко, приемаш ли сега сама пред своята съвест да станеш ти най-вярната му спътница в живота? Да утре ден, когато спреш щастлива и хвърлиш зор към пътя извървян, да кажеш тихо: майко и родини, децата ми не ще да се срамят с мен. Кажи гласно, приемаш ли? Сега? Да. Да. Не само за сега. А ти, младежо, решен ли си да укривиш това сърце любимо, та да не тръпне в страх и самота, а като лястовичка волна, крилете и до твоите да летя? Кажи гласно, приемаш ли? Да. Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младата двойка се познават достатъчно добре и по собствена воля и взаимно съгласие са решили да сключат гражданския брак? Да. Пречки за неговото оформяне не съществуват. Комата не я чухме. Няма пречки. Няма. Нека да го оформи. С истинския Сонче. Последно на първо място. Винаги го отбелязвам. Моят най-важен. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, имам честа в качеството си на длъжностно лице по гражданско състояние да обявя гражданския брак между Нено Ганчев Пондев и Соня Андонова Димова на основание акт за брак номер 10 от 27 септември 2008 година по актовата книга на община Копривщица. Аз само така си обичам. Венчайте се, скъпи млади хора! Венчайте се, за да вдъхнете полет на мечтите си. Венчайте се, за да зачевате с любов децата си и така с любов да ги отгледате и възпитавате. Венчайте се, за да продължите пътя си съвместно напред. Скъпи млади хора, символът на брачния съюз са брачните хълки. И нека така, както тяхната линия е безкрайна, така безкрайен да бъде и вашият стремеж един към друг. Моля да поставите брачните си хълки. Заповядайте. Не е същата. The precious. Уважаеми младоженци, дълъг и стръмен ще бъде пътя, който ви предстои.
Но аз ви пожелавам по него да вървите винаги хванати ръка за ръка, така както са свързани тези две чаши пред вас. Уме шампанското. Имате честа да отворите шампанското. Да, добре разтръскано, така че... В колата бяхте ли да го? Красимир, това не е на Шумахер състезание. Да. Отбелязвам. Безопасно много, сега аз много се притеснявам. Защо така? Защото това е от лясковица. Бяло, нали? Бяло е спокойно. И да ми окъпите, няма проблем. Трудно се отваря, което не Да. знам. Добре. Само да го насочвам насам. Много се притеснявам. Спокойно. Винаги съм ги отварял чудно. Супер. Прекрасно. Както се пълнят изкрящи се чаши, така да се пълнят и годините ваши. Добре да се, ако може да ги вържете ръцете, ще е добре. Да. Добре. Добре ли? А сега нека първата сърдечна целувка да остане тук и за да ви облегчим. Обаче не сте по-телефон да нацелихме целувката. Не се разсъдвам. Мили младоженци, от днеска вие вече сте законни съпруг и съпруга. Иска ми се да ви пожелая да бъдете така щастливи, както никога до сега не сте били. Винаги да вървите един до друг, рамо до рамо, ръка за ръка, и в хубаво, и в лошо, и в бедност, и в богатство, и в здраве, и в болест. Защото човек може да преодолее всичко в този живот, само когато до себе си има добър и верен другар. И тъй като най-желания плод на едно семейство са децата, аз ви пожелавам във вашето семейство да израстват много здрави и щастливи деца. За радост на вас, за гордост на вашите близки. Уважаеми кумове, на вас ви пожелавам винаги да останете добри и верни приятели на младата двойка. Уважаема госпожо Димова, от днес, всъщност вие няма да си я променяте, ще си запазите. Значи и пак с фамилно име Димова. По стара българска традиция, поради това, че България се е запазила векове от повратностите на времето, благодарение на нея, жената, българката, която винаги е била ценител и крепител на семейното огнище, за опазване и съхранение, предавам на вас удостоверението за сключване на граждански брак. Заповядайте и честито. Честито. Мерси. Честито. Сега ще ви помоля да се обърнете. Фотото да мине пред нас, за да заснеме този момент. Помойте, ако обича да хване единия край на платното, помата другия край на платното. И нека кумовете поведат младата двойка по пъти съвместно напред. Заповядайте. И това беше. Мерси. И така, тук, ако искате, може да се снимате преди да излезете, за да не се връщате след това в залата. И... Сега, какво правим? Сега снимам. При нас